Във вторник вечер започват новините на телевизия Видин с мен Красимира Кръстева. Здравейте, уважаеми зрители! Първо, нека видим акцентите от 14 април. Областна дирекция по безопасност на храните извършва засилени проверки на хранителни обекти преди Великден и Гергьовден. Как се възстановяват здравноосигурителни права в условията на извънредно положение, разясняват от Здравната каса във Видин. Видинският драматичен театър става самостоятелно юридическо лице и второстепенен разпоредител с бюджетни средства. Българската агенция по безопасност на храните започна засилени проверки на обекти за производство и търговия с хранителни стоки във връзка с предстоящите празници – Великден и Гергьовден. Инспекторите от отдел контрол на храните следят стриктно как се спазват нужните изисквания при съхранението и продажбата на яйца и якнешко месо, както и качеството на предлаганите храни. До 8 май включително в фокуса на засиления контрол попадат производството и търговията на традиционно предлаганите за празниците храни – агнешко месо, козунаци и яйца. Ще се следи за произхода и правилното съхранение на суровини и храни, както и за коректното етикетиране и маркировка. Агнешкото месо се проверява не като, може би, както винаги се проверява, но сега също с особено внимание – за страната на произход и правилното съхранение, наличието на здравна маркировка, включително цвета на маркировката, това са поставените печати върху месото, които за българското се означават с син цвят, а вносното е с червен такъв цвят. Печата. Следи се спазен ли е срока и начинът на съхранение на агнешкото месо, етикетирано и представено ли е правилно, имат ли документи за произход, те са придружени с търговски документи. За предстоящите празници всички големи вериги хранителни магазини ще предлагат българско агнешко месо, което е и по-качествено, обясняват още от областната дирекция по безопасност на храните. Ако може да бъде успокоително, тази година се наблюдава тенденция да се предлага предимно на българско агнешко месо, което е много по-добре. Предполагам, че е много по-добро качеството на нашето си месо, агнешкото да е българско. Инспекторите следят строго и начина на съхранение, етикетиране и маркиране на яйцата. Те ще вземат проби за лабораторно изпитване от яйцата с произход Европейски съюз и трети страни. За тях се следи за маркировката върху самите яйца, като искам да припомним отново, че първите две цифри върху маркировката на самите яйца означават начина на отглеждане на кокошките носачки, като 0,3 означава клетъчно, 0,2 означава подово, а 0,1 е свободно отглеждане на птиците. Следващите два знака, защото не са цифри, както например БЕКЕ, означава страната на произход, демек България. Следващите две цифри от маркировката на яйцата са кода на областта, в която са произведени. Последните цифри пък указват номера на обекта, уточнява доктор Нели Младенова. Това означава маркировката на яйцата върху самите яйца. Да не се заблуждаваме, че това е срок на годност или нещо друго, защото има такива моменти. Следят се сроковете на съхранение, имат ли търговски документи, спазва ли се начинът на съхранение на яйцата. При проверките инспекторите обръщат специално внимание на записите по системата за управление на безопасността на храните, по-конкретно за хигиена и дезинфекция на помещения, инвентар, технологично оборудване, както и хигиена и здравен статус на персонала. Правилно ли е съхранението на миещите дезинфекционни препарати в обекта, къде се съхраняват, как се използват, изпълнението на вътрешно-мониторинговите програми на производствените обекти и техните програми за обучение на персонал. Българската агенция по безопасност на храните приема сигнали за нередности на горещия телефон 0700 122 99 и през онлайн формата на сайта. Темата за възстановяването на здравноосигурителните права е особено актуална по време на въведеното извънредно положение в страната. Какво трябва да знаят хората? Следва навременна и полезна информация от районната здравноосигурителна каса. В районната здравноосигурителна каса във Видин ежедневно постъпват запитвания от хора, които се осигуряват в друга държава членка на Европейския съюз. –
В тази връзка е полезно да бъдат уточнени няколко момента. В случаите на хоспитализация и или лечение на лица, които се осигуряват в друга държава членка на Европейския съюз, необходимо е да представят в лечебното заведение копия от съответния удостоверителен документ за право на обезщетение в натура в случай на болест, включително майчинство, като при ползване на спешна помощ или когато има здравословен проблем с неотложен характер, представя се Европейската здравноосигурителна карта или удостоверение за временно заместване на Европейската карта. В останалите случаи, за да бъде хоспитализиран пациент за лечение по дадена клинична пътека, амбулаторна или клинична процедура, той трябва да е с непрекъснати здравноосигурителни права. Важно е да се отбележи, че хората, чието здравни права са прекъснати, трябва да заплатят за оказаната им медицинска помощ. Здравноосигурителният статус, необходим за упражняването на здравноосигурителните права, съгласно Закона за здравното осигуряване, се формира въз основа на данните за здравно осигуряване, които се съдържат в утвърдените на европейско ниво удостоверителни документи, които лицето представя, или въз основа на внесените или дължимите здравноосигурителни вноски, за което институциите се допитват до Националната агенция за приходите. В случаите извън обхвата на задължителното здравно осигуряване, когато се предоставят медицински услуги, свързани с член 82 от Закона за здравето от гражданите на Европейския съюз, се изисква здравноосигурителна карта. Като примери тук можем да дадем медицинска помощ при спешни състояния, интензивно лечение на здравно неосигурени лица, профилактичен преглед и изследвания, както и акушерската помощ като цяло за всички здравно неосигурени жени, независимо от начина на родоразрешение, задължително лечение и или задължителна изолация, осигуряване на медицински дейности при пациенти с инфекциозни заболявания по списък определен с наредба на министъра на здравеопазването, включително за предотвратяване на епидемиологичен риск. Това на практика означава, че когато дадено лице се е прибрало в България инцидентно или за по-продължителен период от време и разполага с европейска здравноосигурителна карта, следва да я използва при лечение у нас. Ако при получаване на медицинска помощ, при временен престой, пребиваване в България, гражданинът от друга държава, членка на Европейския съюз, не представи европейска карта или удостоверение за временно заместване на европейската карта, той следва да заплати за оказаната му медицинска помощ. В този случай лечебното заведение трябва да издаде фактура с подробно описание на предоставените медицински услуги. Така след завръщането си в страната, в която се осигурява, гражданинът на страна членка на Европейския съюз, който е заплатил за оказаната му в България медицинска помощ, може да направи постъпки пред компетентната институция за възстановяване на направените разходи. Полицейски служители продължават да осъществяват контрол по спазването на противоепидемичните мерки, въведени с заповедите на здравния министър. От областната дирекция на МВР съобщават за две жителки на Кула, които са получили актове, защото не са носили предпазни маски. Малко преди 3 часа тази нощ е станал и пътен инцидент, при който 34-годишна жена е седнала зад вулана след употреба на алкохол. Полицейските служители на областната дирекция на МВР продължава да контролират спазването на противоепидемичните мерки на открити и закрити обществени места. В Кула, в близост до автобусна спирка, униформените установили две местни жителки, съответно на 30 и на 54 години, които били без предпазни маски. Съставени са им актове за нарушаване на наложените мерки от Закона за здравето, въведени с заповед на министъра на здравеопазването. В бюлетина на областната дирекция на МВР съобщават и за пътно-транспортно произшествие. Малко преди 3 часа тази нощ е получен сигнал за инцидент на пътя между Брегово и село Балей. 34-годишна жена, шофирайки личния си автомобил, изгубила контрол над управлението и колата се преобърнала извън пътното платно. При тестване на водачката за наличие на алкохол, дрегерът отчел
1,93 промила. Жената е дала и кръвна проба в Центъра за спешна медицинска помощ. По случая е образувано досъдебно производство. От прес-центъра на полицията във Видин съобщават и за два пожара през изминалото денонощие. Във Винарово има материални щети по жилищна сграда, в която е възникнал пожар, а около полунощ огнеборците са гасили запалени сухи треви в землището на село Каленик. Общинският драматичен театър във Видин става самостоятелно юридическо лице, второстепенен разпоредител с бюджетни средства. Решението бе взето на последното извънредно заседание на местния парламент. Промяната влиза в сила от 1 юни тази година. Статутът на театъра ще му позволи да определя самостоятелно своите задачи и структура, съобразно предмета на дейност, да събира такси за административни услуги и да извършва стопански дейности. Предложението предизвика оживени дебати в залата на Общинския съвет. От началото на предложението има кратка ретроспекция какво се е случило с театъра, кога е основан, кога е станала общинска издръжка и така. След това има обясняване с министъра какво са го молили, какво се е съгласил и после има какво се занимава Общинския театър Вида Видин, какви са неговите задължения и какво работи. И до тук. И след това има решение. Никъде не прочетох мотиви, причини за това решение. Кратко и ясно се каже защо ми се предлага това. Прочетох интервю на директора на театъра, където разбрах част от причините. Кандидатстване за европроекти, самостоятелност и така нататък. Но това всичко трябваше да е записано тук. Ние сега как да вземем? Какво гласуваме? Предлагани са да стане на делегиран бюджет и до тук. А защо? Какви са причините? Общинският съветник Венци Пасков предупреди за възможните последици, които проистичат от делегираната самостоятелност на театъра. Това е много хубаво. Дава по-голяма самостоятелност, дава повече възможности за изява, но същевременно много отговорности. Настоящия директор, който е на Общинския драматичен театър, само за по-малко от 4-5 месеца, бюджетът, който му беше осигурен от Община Видин за 2019 година, беше почти двойно изразходен. Да не стане така за в бъдеще, защото много зависи от човека, който отговаря за тая ден, за тая институция. Да е отговорен. Да не стане така от бюджета за всека следваща година или полугодина да прехвърляме средства от едно перо в друго, защото средствата за драматичния театър, общинския драматичен театър не стигат. Адвокат Цецко Иванов се обяви за връщането на точката от дневния ред за допълнителни уточнения. Ето и мотивите. На първо място, съгласно член 71 от правилника на нашата дейност, в извънредна сесия се разглежда само спешни случаи. Не виждам условията на спешност да се занимаваме с театър. Още повече, че в проекта за решение е посочено, че от 1-6 той ще стане второстепенен разпоредител. Второ, считам, че тази материя трябва да мине задължително през комисия. Предходният кмет на общината, Огнян Ценков, припомни от трибуната на местния парламент защо е бил освободен директора на театъра. Основателно се задават въпроси от колегите, действително защо в такъв спешен порядък на извънредно заседание е вкарано това предложение. Няма мотиви на директора, няма концепция, няма правилник. Аз ще ви отговоря. Защото това е настояването на директора. И това, което господин Пасков започна да обяснява, именно този директор аз го освободих в срок на изпитване, поради обстоятелството, че беше нарушил финансовата дисциплина, беше направил преразход на бюджета на театъра и неговата концепция, която той я представяше пред мен, представяше театъра не като общински културен институт, а като частна пътуваща група. Изказвам свое мнение с неговите виждания. Постоянно да се придвижват, да изнася представления. Имаше възникнали скандали с училища и с учители, когато имаше представления за ученици, за продажба на билетите. Заместник кметът на община Видин по хуманитарни дейности и социална политика Борислава Борисова поясни защо се предлага въпросната стъпка по отношение на театъра. Защо решихме точно сега да бъде
това предложение е внесено. Защото имаме предписание от Сметна палата и вътрешен одит към община Видин, с което някои от господата вече са запознати. Не мога да цитирам точната дата, но датата е началото на юни. Театъра да бъде отделен във връзка с Закона за закрила и развитие на културата, където ясно е казано, че всеки един театър трябва да действа като второстепенен разпоредител. Защо? За да може да кандидатства по проекти, за да може да се възползва от европейски пари, за да може да се възползва от европейски програми за работници от бюрото по труда и ред други такива възможности, които има второстепенния разпоредител. Според одобрения щат за тази година в Общинския драматичен театър ще работят 17 служители. Пролетният цикъл от информационни срещи на областния информационен център в общините в областта през месец април се отлага заради извънредното положение в страната. Когато стане възможно, екипът на центъра ще проведе тези срещи под формата на презентации или на открити приемни в населените места. Областният информационен център продължава да работи и в условията на извънредно положение. Хората могат да посещават офиса на ОИЦ Видин при строго спазване на санитарните норми. Почиства се офиса регулярно, а по отношение на нашите партньори и клиенти сме създали, така спазваме принципа на социалната дистанция, така че в рамките на не по-малко 2 метра да провеждаме съответно срещите. Освен това, запазили сме всичките традиционни канали за комуникация, които през годините сме разработили. Това са основно електронна поща, телефон, както и видеовръзки. Започнахме вече все по-често да прилагаме конферентни разговори, особено когато част от нашите партньори са извън Видин, предвид и на ограниченията за пътуванията също. Сроковете на процедурите остават същите, уточни Мариела Савкова. Най-голям интерес сред местния бизнес има към процедурата за създаване на регионални иновационни центрове по оперативна програма иновации и конкурентоспособност. Тя е сложна за подготовка и за преди всичко за подготовка, тъй като кандидатите, така наречените регионални иновационни центрове, трябва да имат подготвени становища за иновации, които са с европейско и световно значение. Сами разбирате, че това изисква всъщност наличието на такъв бизнес, иновативен бизнес, който да може да предложи подобни становища, но във връзка с това правиме поредица от срещи, за да можем да проучим кои от фирмите в нашата област всъщност има такъв потенциал за иновативна дейност. Целта на процедурата е изграждане и развитие на съвременна научно-изследователска и иновационна инфраструктура и експертиза за провеждане на приложни изследвания от отворен тип, способстващи за ускорено икономическо и социално развитие на българските региони. Допустими кандидати по процедурата са обединения под формата на сдружение по смисъл на закона за юридическите лица с нестопанска цел или дружества по смисъл на търговския закон или еквивалентно по смисъл на законодателство на държава членка на Европейската икономическа общност. Има ограничения по отношение на броя на юридическите лица. Минималният брой юридически лица е 3. Като всъщност се допуска участието на едно юридическо лице от друг район за планиране, но единствено ако декларира подобен ангажимент да развие дейност в съответния НУЦ 2. Основно ще се финансират местни партньорства. Друго важно условие е включването на минимум едно висше учебно заведение. Научно-изследователска организация или технически звена институти, които разполагат с капацитет в дадения район на ниво НУЦ 2. И това могат да бъдат акредитирани български висши училища, Българска академия на науките и нейните академични институти, Селскостопанската академия и нейните научни институти, експериментални лаборатории и изследователски институти по смисъл на член 60 от Закона за администрацията. Допуска се участието на едно висше учебно заведение от друг район за планиране, но ако започне и да осъществява своята дейност в съответния район. Минималният размер на безвъзмездната финансова помощ е 1 милион и 500 хиляди лева. Максималният таван на помощта е 7 милиона лева, а максималната продължителност на проектите е 36 месеца.
Бюджетът е 115 милиона 646 хиляди лева, които са разпределени поравно между 6 района за планиране в България, без София град. Във връзка с проучването на шансовете да се изгради подобен РИЦ във Видин, в момента с Търговско-промишлената палата правиме поредица от срещи с фирми, с които всъщност които да ни помогнат да идентифицираме кои фирми от Видин имат потенциал за развитие на подобен тип иновации, за да могат да участват в подобна структура, която да развива дългосрочно подобна дейност. Крайният срок е 5 май тази година. 45 социално слаби ученици от Видинско получиха таблети за нуждите на онлайн обучението си. 15 таблета са дарени от българския еврокомисар Мария Габриел, а останалите 30 от Регионалното управление на образованието. Ето и подробностите. Необходимостта от бързо преориентиране на учебния процес от традиционните класни стаи в онлайн среда във връзка с извънредното положение в нашата страна наложи и спешното решаване на редица въпроси, възникнали в хода на работата. Един от тях е техническата обезпеченост на всички ученици с електронни устройства, за да участват пълноценно във виртуалните учебни занятия. Благодаря на колегите от Регионалното управление на образованието, че в тези трудни моменти ние се организирахме и дарихме 30 таблета за крайно нуждаещи се ученици от област Видин. Инициативата беше на всички. Може би тръгна ентусиазма от това, че Мария Габриел също дари определени таблети на ученици и ние също се амбицирахме да направим едно такова дарение за нашите ученици. Мария Габриел е дарила 15 таблета за ученици от област Видин. Тя е дарила за цяла България, разбира се, за област Видин са 15 и нейната инициатива ни амбицира и ние да направим това дарение, за което още веднъж благодаря на колегите. Българският еврокомисар за иновациите, научните изследвания, културата, образованието и младежта в Европейската комисия Мария Габриел също е направила дарение на таблети за нуждаещи се ученици от цялата страна. Целта е децата да имат осигурен достъп до всички електронни ресурси и платформи за онлайн обучение. Започна почистването и окосяването на зелените площи около църковните храмове преди Великден. Работници от строителната група и от звено чистота към общината тази сутрин започнаха да косят пред катедралния храм Свети Великомъченик Димитър Солунски, а до края на деня обхванаха и районите около останалите храмове в града. Успоредно с косенето и почистването на тревните площи около храмовете, работата продължава и на детските площадки, които ще бъдат преведени в изряден вид преди великденските празници. Окосени са тревните площи в парк Владики на Бахча в района в близост до крепостта Баба Вида и други по-големи зелени пространства, съобщават от общината. Продължава почистването и косенето в южна промишлена зона. Община Видин продължава да изпълнява дейностите си, заложени в звено чистота. До момента сме свидетели на почистването и окосяването на булевард Панония, както на средната ивица между платната, така и на прилежащите площи, които са около булеварда. Също така бих искал да кажа, че се надявам в много скоро време града да бъде почистен, след което ще се отправим и към населените места в общината, тъй като всички знаем, че кметските наместници и кметовете в определени населени места са безсилни да си поддържат населените места. Съответно, ние ще отидем и там ще окосим, където е необходимо, но всичко това ще стане по график. Нека всеки абсолютно индивидуално и с всички предпазни средства, ако може да помогне в пролетно почистване около дома си. На среща във Видинската митрополия кметът Цветан Ценков и митрополит Даниил са обсъдили дейностите и мерките във връзка с предстоящите празници в условията на извънредно положение. Храмовете ще бъдат отворени за вярващите, но при строго спазване на правилата за безопасност заради разпространението на COVID-19. Навсякъде се извършва почистване и дезинфекция на помещенията и иконите с препарати, което ще продължи през всички празнични дни.
дни. Хората, които желаят да посетят богослуженията, ще могат да запалят свещи на специални места извън храмовете. Пасхалното богослужение също ще започне извън църквите, а пред катедралния храм Свети Димитър тази година няма да бъде монтирана сцената, която общината обикновено предоставя. Днес е Велики вторник, втория ден от Страстната седмица. Според църковния канон той е отреден за смирение и поучение и последни нравствени наставления. Притчата за мъдрите и неразумните девици напомня да бъдем готови да посрещнем Спасителя с запалени светилници в душите. Според евангелския разказ на втория ден от Страстната седмица Исус Христос дал последните си нравствени напътствия. Тогава Той разказва притчите за 10 девици, очакващи идването на Господа, и за талантите. Имало 10 девици, 5 мъдри, 5 неразумни, 5-те девици, мъдрите девици, заедно със своите светилници, взели елей, когато са отивали, когато са подготвили за сватбата, да срещнат младоженица, а неразумните девици взели светилниците си, но не се запасили с елей. И понеже, казва Господ, младоженецът се бавил, всички заспали, и когато сред нощ се чул възгласът «Ставайте, младоженецът иде», и всички девици станали, мъдрите станали, приготвили светилниците си, сложили масло, а неразумните видели, че светилниците им гаснат. И няма как са загаснали светилниците, да отидат да посрещнат младоженеца. Притчата разказва още, че неразумните девици пристъпили към мъдрите и поискали от тяхното масло. А мъдрите им отговорили: за да не би някакси да не стигне и на нас и на вас, по-добре идете при продавачите и си купете. Отишли, но нямало възможност да купят, и в това време дошъл младоженецът, 5-те мъдри девици влезли на брачния чертог, а вратата се заключили. Когато останалите дошли и започнали да чукат, да тропат по вратата и да викат: господине, господине, отвори ни, той като излезъл им отговорил: истина ви казвам, не ви познавам. И институции ни казват, че маслото, което мъдрите девици вземат, това е милостта, това е милосърдието. С което ни казват: ето каква висока добродетел е целомъдрието, девството. Но то без милосърдието не струва нищо и не може да спаси човек. Притчата за девиците напомня на вярващите да бъдат готови да посрещнат Спасителя с запалени светилници в душите, защото той ще дойде внезапно и неочаквано. Дори човек, когато полага определен труд, какъвто е трудът за целомъдрието, за девството, но същото време, ако този труд е поразен и с един порок, каквото е сребролюбието, един порок, който така той обезсмисля първият труд и казват: няма как, какво по-жалко нещо, казва, от девство, победено от сребролюбието. И затова милостта действително бива похвалявана. На съда сам Господ е съвършен образ за милосърдие, когато при толкова благодяние, които е извършил към човешкият род, ние се отплащаме с нехайство, по някой път с отхвърляне, негото милосърдие не се изчерпва. Страстната седмица, или седмицата на Христовите страдания, е последната от Великденския пост, който продължава 8 седмици. Завършваме емисията с нещо любопитно. Знаменитата статуя на Христос Спасител в бразилския град Рио-де-Жанейро беше облечена в лекарски халат на фона на борбата с COVID-19. По този начин организаторите на акцията искат да благодарят на медицинските работници от цял свят, които са на първа линия в борбата с коронавируса.
Новият си вид, статуята на Спасителя, получи благодарение на художествено осветление. На монумента са прожектирани медици, които са на първа линия в борбата с коронавируса, както и думата «Благодаря» е изписана на няколко езика, сред които португалски, испански, английски, немски, италиански, китайски, френски, арабски и руски. Статуята беше осветена в световете на националните флагове на страните, които бяха най-силно засегнати от коронавирусната инфекция – САЩ, Испания, Италия и Китай. 38-метровата фигура на Исус Христос, издигната върху възвишение от 710 метра над морското равнище, една от най-известните забележителности на Бразилия, а и света. Всяка година монументът, построен през 1931 година, е посещаван от 1 милион 800 хиляди туристи. А сега, уважаеми зрители, вижте още веднъж акцентите от днешния ден. Областна дирекция по безопасност на храните извършва засилени проверки на хранителни обекти преди Великден и Гергьовден. Как се възстановяват здравноосигурителни права в условията на извънредно положение, разясняват от Здравната каса в Видин. Видинският драматичен театър става самостоятелно юридическо лице и второстепенен разпоредител с бюджетни средства. Такива бяха по-важните новини във вторник, 14 април. Благодарим ви, че бяхте с нас. А сега, уважаеми зрители, останете с програмата на телевизия Видин. От дежурният екип на емисия новини от мен Красимира Кръстева. Приятна вечер! През нощта ще духа умерен до силен северозападен вятър, с който ще продължи да нахлува студен въздух. Ще бъде облачно с валежи от дъжд, на отделни места дъждът ще преминава в сняг. Минимални температури между 0 и 5 градуса. Утре от северозапад валежите ще спират, а облачността ще започне бързо да се разкъсва и намалява. Вятърът ще се ориентира от север-североизток и ще отслабне. Максимални температури между 9 и 14 градуса.